как нашите думи влияят върху нашите резултати в цялото, а и не само. Една от най-важните точки, върху която искам да си поговорим днес, и това е начина, по който си говорите, е начина, по който живеете. Ако казвате, че е много трудно, че се разболявате, че качвате килограми, че не се случват нещата, че винаги се случват нещата трудно при вас, че работата е много тежка, че никога няма да успеете, това ще се случи. Изключително важно е да наблюдавате вашия начин на говорене, начина, по който използвате вашите думи, защото след вашите думи винаги идват и вашите действия. След вашите действия идва и вашия резултат. Думите са като код, те са като всекидневна мантра. 95% от нашите мисли са като вчерашните. Тоест, идеята тук е вие да хванете кой е повтарящия се модел на мисли, чувства и думи и да спрете този модел. Това може да бъде, ако вчера беше много труден ден, чувствам се ядосана, чувствам се гневна. Ако вчера сте били ядосани и сте се чувствали гневни на вчерашния ден на някого, или не сте успели да направите тренировката, или не сте успели да се храните по начина, по който сте се хранили, много често това ние го принасяме в днешния ден и изказваме, не успях, не стана, и т.е. ние изживяваме вчерашния ден днес. Но как можем ние да направим така, че да спрем този процес, като кажеш стоп, от днес аз започвам с нови сили. Днес се справям много по-добре, вчера научих урока си, но днес аз продължавам по различен начин. С всеки изминал ден ставам все по-добра и все по-добра във всяко едно отношение. Или всичко работи за мое най-висше добро. Или от тази ситуация виждам само най-доброто. Аз действам, аз творя живот и тяло с лекота. Думите, които вие използвате, стават вашата реалност. Спрете да казвате не се получава, спрете да казвате никога няма да успея, качвам килограми, и започнете да казвате точно противоположното на това, с 1% малко действие да подкрепите тези думи, и ви гарантирам, че ще получите чудесни резултати.